Принципно... Момчета, успокойте се малко сега. Следващия кръг някой му се заколи. Успокойте се малко сега. Дългото чакане приключи. Познай футболиста се завръща. Здравейте, аз съм Андон, а днес ще познаем кой е истинският футболист. Оу, а между другото това е час 4. Аз днес ще бъда лошото чинге. Събрали сме 6 човека. Всеки един от тях претендира, че е професионален футболист. Нашата работа е да разберем кой е той. Във всеки един рунд ще отпара по един човек. Ако успеем да познаем футболиста, печелим ние. Но ако го объркаме, лъжецът ще спечели парична награда. Рунд номер 1. Фалшива самоличност. Номер 0. Кой си ти? Здравейте, аз съм Садитим Имам и съм на 22 години. Кажи къде играеш, брат? Да. В момента играя в ФК Брабантия, в Айндховен, Твете дивизия. Позицията, която играеш? Халф. Добре, благодаря ти, Тим. Номер 1. Аз съм Джемал Хюсеин от град Петрич. Приятелите ми казват Джемба. Участвал ли си в някакви други видеа? Ами не. Къде играеш? ОФК Беласица. А на каква позиция играеш? Опорен халф. Опорен демек СДМ се едно, нали така? Добре. Номер 2. Здравейте, казвам се Асен Чарменски, на 17 години, от град София. И имам подписан договор с ЦСКА 1948. С числото? Да. В кое число играеш, защото те са три отбора? Принципно игра за елитната юношеска група до 17 години играеме, но имам записани минути за втория отбор. А каква позиция играеш? Десен бек. Номер 3. Здравейте, аз съм Николай Пашов на 22 години и играя в отбор Ел Пао, където се намират в четвърта лига на Испания. Къде играеш? В Ел Пао. Чакай, брат, аз съм те виждал в TikTok. Да пускаш лайфове си по виждал на очи. Ти не играеш в фокуса. Ама преди това бях юноша на Локомотив София. А как се казваш си? Николай Пашов. Ники, позиция? Дефензивен халф. О, дефензивен халф. CDM. Аз пиша TikToker FC. Добре, става. Защото отбора така ли не го научихме, добре? Номер 4. Здравейте, аз съм Евгений Кръстанов. Играя в Тиквеш, който се намира в Северна Македония. И моята позиция е лавбек. Тиквеш, брат. Това според мен е... Готов ми се върхаш. Тиквеш, дали не си го измисли на момента? Защото Тиквеш ми звучи като тиква. С кой крак си? После си говорите за крака стилка. За крака. Здравейте, Николай Колев съм аз, на 22 години. За съжаление в момента съм свободен агент, но първият полусезон играх в Дин Видин, втора професионална футболна лига. Добре, а каква позиция, извинявай? Дефензивен халф или централен защитник. Няма да отпада никой в този кръг и продължаваме към кръг номер 2, където мога да лъжете на воля. И тук трябва да разберем общо взето. Стиян, какво става? Някакво му хичка така ми дава рада. Рунд номер 2. Добре, Тим. Играеш в Холандия. Как се казваш отбора? Брабантия. Брабантия? Да. Как се озовава в Холандия ти? Еми то стана случайно, тъй като аз играх тук в България до 11-ти клас в Пирин Гоце Делчев. Така. Защото съм от Гоце Делчев. Добре. И дойде един период, в който ние изпаднахме от Б група в В и направихме един по-сериозен разговор с моите родители какво да правя. Така. И на мене също училището доста ми вървеше. Хорех си отделно и... Че малко. Вие осъзнаете ли, че сега ще разкажа? Човека от 6-5 на лъжат, разбираш ли? Обаче буквално си много яки неща се чинят. Добре. И там след ковида се записах в една академия. Там ме трансферираха в по-горна, защото те са 11 отбора в този отбор Брабантия и ме взеха в първия. Коя академия? На Брабантия. Те си имат... Барабан академия. Въобще не разбрах как се казва този отбор. Аз чух Барбуков, Барбатов, нещо е такова. Не съм го чул този отбор. Дали има такъв въобще, не съм сигурен. Иска да те попитам. Третата дивизия в Холандия, овчачи ме носи. Третата дивизия за отбора. То, името на отбора. Третата дивизия, оле, много ми е смешно. Ама тя третата дивизия според мен е по-добра. Третата дивизия, да. Професионално ли се води? Да. Колко асистенции имаш примерно този сезон? 8. Как ги за кова? Добре, а гол имаш ли? 3. Ей, добре, бе. А добре, като... колко мача? Да, ясно ще. Мисля, че са 26 в момента. Кое място сте? 9. От колко отбора? 20. 20 са, да. 3 ли изпадат? Да. Как ви се казва треньора, брат? Бързо. Кенет Сицилия. Как? Кенет Сицилия. Няма как да измислите кой е, братле, ако не го знае. Не, мега подготвен, yeah, браво. Да. Дай да продължаваме с номер 1. Той е много познат. Да не си имал някой участие, да. Бил ли съм участие на Андон? Не, аз по такива места не ходя, съсредоточа се само върху футбола. Джем от Петрич, според мен е отдарен предимно на дискотеките, в момента играе някаква много зверска роля. Той със сигурност да е футболист, парат.
Защо не ходиш по такива места? Е, както ти казах, върху кариерата си изцяло съм се фокусирал, да. Футболни калци е сложил, виж, така се запретна ланцка. Да, да. Много ясно. Тебе ласт се спасиха сега и вече си гарантираха оставането. Да, да, последните три мача много добре срещу Янтра. Голче вкарах. Гол си вкарал срещу Янтра? Да, да. Последния. Чакай, стой, чакай малко. Последния не го ли вкара Божинката? Познаваш ли го? Да, той вкара втория, не третия. Какъв играе? Криво. Криво ли играе? Пошика. Криво играе. Криво ли играе, бърбо? Да. Е, значи го знае, бе. Добре, благодарим ти, номер едно. Ти как си в училище? Еми, аз съм самостоятелна форма на обучение. Добре. Си на 17, нали? Да. Кой клас? 10. И искаш да си професионален футболист или ти вече си? Вече съм. Номер 2, според мен, в момента трябва да е на училище избягал, така че по-добре да го махаме, за да се връща в час, за да не ни се скарат на нас. А Сен, как ти беше фамилията? Червенски. Червенски. Много ми познат. Тая фамилия е много популярна, между другото, Червенска. Е от Вълко Червенков. Вълко Червенков. Кой ти е треньор в момента? В юношите или втория отбор? Във втория отбор. В професионалния отбор. Втория Иван Иванов. Преди това беше Александър Александров. При него записах дебют. Номер 2 може да е дебютирал единствено във втори срок на училище, но не мисля, че е дебютирал в мъжкия футбол. Кога ти беше първият мач за втория отбор на ЦСКА? Март месец. Срещу кого беше? Беше срещу Монтана. С кой крак си ти? Десния. Окей, номер 3. Как не си на лайв в ТикТок? Аз съм те виждал. Аз направо не знам. Къде каза, че играеш в Испания? Ел Пао. На кой стадион играят Ел Пао? В Ел Пао. А как се казва стадион? Стадиона се казва Пао. Добре. А треньора как се казва? Паулиньо. Ама Ники, има ли нещо различно от Ел Пао в всичките неща, които знаеш? Ел Пао, Ел Пачо, Ел Чопо. Как му беше името на това момче? Пълен скандал. Треньора по принцип се казва Мартинес Родригес. А де факто не... как се казва? Де факто се казва Мартино. Кой е на първо място в вашата лига? Забравих. Ясно. Чакай за тук за ово. С Ники, нали така? Да. Ники, кажи нещо на испански. Оля мучос, грасиас. Това беше достатъчно, номер 3, благодарим ти. Номер 4, кажи нещо на македонски. Не знам, аз се разбирам с тях на български. Да, също. Реално може си го повече. Реално, да. Добре, на кое място? Девето. А кои са първи? Академия Пандев. Добре, Пандев са ни на Пандев отбора. Да, Пандев принцип. Или са първи, или са втори, сега не знам, ама. Ние имахме контрол наскоро и аз имам една асистенция. И това ми е всичко. Колко мача имаш записани? Еми само контроли. При това къде си играл? Играл съм в академията на Саутхемптън. От Саутхемптън в Тиквеш. Really, nigga? Заради Брекзит се върнах в България и след това се свързахме с агент, който ме представи. Как се казва? Николай. Ама го изстреля. И на колко кача си? 18. Младо попълнение, надежда за българския футбол. За македонския. Номер 5 ще ми е много интересно. Мен ми е много познат. И мен ми е много познат. Да, много преча малко на Георги Божилов, имаше един, където играеше в... Той сега е в Костинброд. Много си мяса на него. Наистина, едно камено са. Да не е брат близнак негов. Това е едно камено са, брат. Добре. Аз мисля, че е той първоначало. Колко слухи мрежи имаш този сезон? Не знам, ние сме последни в класирането. Едва ли са много. Мисля, че имаме една или две макс. А че той не е вратар, бе. Чакай, бе. Какво значи сухи мрежи, брат? Защитниците пак имат сухи мрежи. Моля? По презумпция съм дефензивен халф, пък като се наложи игра за ти нямаш и агент прямо в момента. Когато свърши първия полусезон, понеже направих добро впечатление, нямам много голови асистенции, имам две асистенции, един гол, защото съм дефензивен халф, се свърза агенция с мене през WhatsApp. Как се казва тази агенция? Нямам представа, с непознат номер беше и се свърза агент с мене, с който почнахме да комуникираме. Аз бих звънал в полицията, ако ми се случи това. И какво стана? Чакай да си разкажи историята, момче. И когато се върнах, се картотекирам в един обратно, се оказа, че съм изпуснал срок за картотекиране и в момента съм свободен агент. И сега как се подготвяш? Миналата седмица, допреди да уволнат Иван Гешев, ходих да тренирам с септември. Абе, по тея телеграм, WhatsApp групи, други неща правят, приятелю. Тук, между другото, почнах вече да съмнявам много сериозно в тебе. Тук трябва да отпаднат двама човека, момчета. Мисля, че един човек може да го обявим, тримата единодушно, освен ако Стилян не е решил нещо различно. Ами, не. Кой е тогава човека? Номер 2, мисля, че не. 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 Добре. Номер 3, мистер Испания. За номер 3, мистер Испания. Имаш време да защитиш, може да му дадеш микрофона. Защо ти си футболист и защо мислиме, че реално не си? Ами аз съм футболист, защото като цяло това ми се отдава. Каква е тази прическа, е доста интересна? Модерно прическо. Добре, имаш и вкаран гол. Имам. Как се израдва, примерно, като вкараш гол? Как се радваш? Много бурно, динамично. И ще му прати един влог, да виж как се.
Само микрофона хвърхи. Май да осъзнавам, че. Добре. Чакай, чакай, аз ще го слова, че се вземаш. Добре, нека да ходи към Испания, защото предполагам... Тръгвай към Испания, да не си изпуснеш полета. И аз така мисля. Ти си първи отпаднал. Ел Пауло, ел Чапо, пращаме те в Испания, приятелю! Браво! Ева, брат. Аз не знам кой ще е втория, между другото. Дайте да е някой чужденец към Б-групите и ги запазим. Еми, той има двама чужденци. Това са двама чужденци, т.е. македонеца и холандеца. Барбатов и Тиквеш. Според мен е холандеца, даже на мен е един от фаворитите, честно казвам. Македонеца има, има футболна стойка, въпросът е, че много притеснен беше, бе. То още е притеснен, виж как се мърда. Да. Ама той 0-1 е играл цяла вечер лига, виж. Как ли? Ти кога се прибра в България? В петък се прибрах. Специално за това видео, сигурно? В момента е King's Day там, денят на краля и ни дадаха пауза. Супер начин, много добре се получава. И как сега се подготвиш тук 7-8 дена? Еми ние имаме програма, която си следваме. Каква ти е програмата, примерно за днес? Еми имаме кондиционна подготовка, която трябва да правиш спринтове, упражнения, които имаш видеа да следваш от... от екипа. Какъв е хранителният ти режим? Има ли нещо, което ти забранява да ядеш, примерно? Реално не ни забраняват, няма толкова строги правила. Номер 0 аз съм, за да го оставяме със сигурност. Номер 2, мен ми е много съмнителен човек. Смисъл, аз с мен не искаш едно фено. Ама то ти какъв критерий си, ама айде. Аз не го оставим това момченце, бе. Играе момчето, ама много малко човек. Ти не си ме виждал мен на 16 години, брат. Ти мен виждал ли си ма? Не, аз трябва да покажа снимка. Не бе, и аз мога да ви покажа. Аре, покажи ни. Брат, виж ми ръката, стига. Я покажи на камерата. Брат, това съм аз. Покажи на някоя камера. Еми, то ще моля, фане. Тук не си рекламно лице на Фант. Аз ще напиша едно номерче, напишете и вие от останалите. Еми, виж сега, това е играта, все пак. Добре, значи на 3 разкриваме. Едно, две, три. Еми, добре, добре. Съжалявам, имаше демокрация, братле, и за избото избра ти да отпаднеш. Махна ако сме сбъркали, наистина ще се извиня и аз лично ще ти намеря професионален отбор, братле, да играеш. Добре. Добре, благодарим ти, номер 2. Приятелю, пращаме те на училище, защото ще ни закара класната ти. Айде, чао. Когато отпаднаха двама човека, ти не ръкопляскаш, що? Научили се ме да не ръкопляскам на поражение. Топиш, до края ще остане. Това не е дисциплиниран човек. Да, той не ходи на дискотеки. Да. Не мисля, че си дошил, брат, за интервю за работа. Тук не е толкова сериозна работа, не бъди толкова сериозен. Рунд номер 3. Тук играчите ще покажат техническите си умения. Я малко кръчета, Тим. Холандската школа. Добре. Номер 0, пипа топката. Пипа я. Окей, номер 1, я малко бройки ти. Дисциплинирани, ако искаш махни шапката. Искам да говоря. Абе, джембата с тази шапка все едно отива в някой нощен клуб. Я давай по-напред, дайте му повече място, Я направи с двата крака, брат, не само с десни. Дай микрофона на някой. Чарвам, че... Дай микрофона на някой. Дай с двата крака. Ама, спокойно, дай малко напред, не дай се притесняваш. Номер 1, или се връща след тежка вечер, или за първи път пипа топка в живота си, но кръчета ги правиш с един крак. Този дефанзивен хъл, братле, какво му трябва реално? Питай се да оцелиш градата. Кояват. За малко нищо. Я пробай горна. Я пробай горна да оцелиш. Как ще е. Спокойно, засили се. Добре. Бай ти хал. Може да е силен в друго, бе. Ева! Кое? Да не мислите, че примерно Найджел Де Йонг, Сули Монтари, те са може да оцелят града. Е, все пак съм в Б група, не в висшата лига. Риба, разбира се. Тя Б група да не е заимпали. Искам вече да мисли в кое друго да е добър. Добре, алкохол пиеш ли ти? Не. Що не? По-рано ти казах. Изцяло съм съсредоточен върху професионалната си кариера. Номер 4. Крачета, брато. Македонец е добре. Само леко с камерите, братле, че... Притеснен, иначе да. Пипа. Да. Малко е притеснен. Притеснен, но то може от камерите са. Не си пипа, да бе, така е. Номер 4, благодаря ти. Дайте ви има номер... Не му дай микрофона, да демонстрира какво може. Има между другото доста футболни крака. Да. Яр как дигна топката? Да. Ма те всичките между другото. Все не е свободен агент. Не, между другото за момент той е най-добре се прави с топката. Мене и номер 0 ми хареса между другото. Да. Пипа е. Ооо, какво става? Видяхте ли го това? Видяхте ли го? Е така сръбеца. Цак.
Как са го изпуснали, видим. Пу! А срещу Марица играл ли си? Срещу Марица Пловдив? Не. Не, играхме. Играхме, обаче аз бях наказан, защото бях с жълт картон, затова не си спомням. Има вариант това момче да е играл в Дити това, но там нататък не знам какво случва с WhatsApp. Пичува, след като видяхме завидните футболни умения, един човек трябва да отпадне. Искате ли пак така да направим? Да, айде пак така да направим, да видим кой какво мисли. Чакай, че аз не мога да си напиши число. Айде. Едно, две, три. What the fuck? Вие сте много гадни, бе, защо? Аз съм, да, сега ще обясня защо. Защото миналия път се чудихме между тях двамата и сега си мисля, че всички ще гласувахте за него. Добре, искаш ли пак да пробваш от тази странична града? Не, дай пак горна, брат. Айде, дай пак горна. Ама чакай са, не бързай. Май. Той не мога да я дигна. Не мога да я дигна, аз ти казвам. Добре, той мога да има проблеми днес с нещо. Боли ли то? Последния матч се контузих срещу Янтра. Знаеш какво, брат? Ставате е тук в центъра и почне да държите във въздуха. Който изпусне топката от пара от вас залата. Искате ли така да направим? Добре, айде. Сега някой ще се набута гаранция. Оп. Ей, как му върна с едно. Оу. С две до коса. Не, не мога, не. Ти ще се убиеш тази топка, брат. Македончето си цепна главата. Тук тоже оглира. Силя щеше да умре от смях. Трябва се аз. Ще му дадем ли втори опит? Ще му дадем ли втори опит? Даваш. Отстига, бе. Добре. Добре, брат. Ай, трети, ай, дона едно. Давайте, момчета, последна опит. Бъде, не, не. Едно на едно сте, да. Какво? А те са ми да... Време, аз му казвам, че резултата е 1-1, той тръгва 1-1. Джембата беше като шешардисът, все едно го застреляха. Не знаеш какво се случва. Какво се случва, брат, какво се случва? За първо ти му Момчета, успокойте се малко, сега. Правим едно резултата. Ай, стига, какво има да справим още, бе? Дръжте във въздуха, поне да спреме, давайте. Край! Край! Бърнете се! Заеме! Абе, телефона на момчето пад. Добре, добре. Брат, аз се напиха, разбира се. Имаш кърпичка, аз се разребах. Вие сте скандални, пича. Чакайте, брат. Не са никога не е имал толкова смешен епизод. Наредете се пак, моля ви се. Решихме, мисля, че кой отпада. Яйде да сме да решаваме вече. Така, нашия любимец номер 1 трябва да отпадне. По-добре, да, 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 аз като видя, нали, срещу какво се изправям. Следващия кръг някой мога да се заколи. Добре, имаш вариант да се защитиш по принцип? Не искам да се защитавам. Добре, благодаря ти, номер 1. Добре, браво. Рунд номер 4. Добре, момчета, аз съм и вратар. По една доспа. Като сега е шанса да си отмъстите на Зико, като се... максимална сила. Брат. О, добре. Там искаше да я бие. Там искаше, да. Та, в голяма врата уникален гол става. Да, да. Момчето е левичар. Не е лошо да спа. Давай. С това няма как да определиш, разбираш. Ми, тримата добре си биха доспите, между другото. Да. Със сигурност и тримата имат футболни умения. Така. Със сигурност и тримата имат футболни умения. Така. Аз имам вътрешна информация, че четворката от 1 часа е в Трибич. Сега, номер 4. Според мен ти лъж, братле, на 3 от рундовете остана до края съмнителен. Трябва го махаме, трябва го махаме. Свищов, съжалявам, но ти си човек, който отпада. Добре. Благодарим ти, номер 4. Рунд номер 5. Играчите ще се изправят един срещу друг. Мисля, че ни хареса това, което правиха до сега, да държа топката във въздуха. Да го пробваме с тях. Хайде, хайде. Да, три грешки, които допусне, губи. Мисля, като казвам губи, нямам предвид. Едно. Едно. Добре, решаваща, значи.
Може ли? Следното нещо, което искам от вас и ние ще определим вече кой е победителя, за първото по-награда от целите и двамата. Ами, момчета... Много добре, би сам последното. Всеки има по 10 секунди да каже едно изречение, буквално едно изречение, защо той е професионален футболист. Аз не смятам, че трябва да доказвам, че съм професионален футболист. Добре, номер 5, ти? Като юноша... съм започнал от Юфка Национал, защото те са от детските градини и взимат деца. После минах през ЦСКА година и половина и накрая бях в ДИТ и следователно септември. Това е едно и също. Давайте да решаваме. Давай си изприлича малко. Всеки да напише по едно номерче. Ами, трудна работа според мен. Сега честно. Пишем номера, който е... Който е победител. Победител. Да. 3, 2, 1. Добре, добре. Добре, аз гласувах за номер 0. Добре, момчета, доверете ми се, бе, номер 0 е, не е номер 5. В случая, според нас, професионален футболист е номер 5. Благодаря ти, номер 0. Този път сбъркаме, Стиран ще трябва да даде 1000 лева, не аз. Когато се обърнем, професионален футболист е за една крачка на пред. Добре. Добре, 3, 2, 1. Айде! Добре, момчета. Браво, ние сме много добри, човек. Браво, бе, познахме. Ние сме много добри, просто няма какво да стане. Ако слушахме Венци до сега, нямаше да имаме нито един познат. Хората ще кажат, че е разбесел. Ей, ясно, как? Сигурен ли си? Дай му микрофона за. Къде ми е познат тоя пич, бе? Сега ще видим. Добре, аз издавах, че е номер 5. Знаех си? Кво? Добре, окей. Номер, какво държиш отзад? Това е... Машинка, аз съм бърснар. Сега в 2 часа ще ходиш да постригваш ли? Точно така. От 2 часа имам часове. Кажи честно. Ева на пича, бе. Благодарим ти, добър чето. А нещо, историята ти, има ли нещо вярно от историята? Да, че екипа е от Англия. Само това, разбира ли? Екипа от Англия, добре. Номер 3. Давай да видим. Аз и тренирам в отбора Ел Пао в Испания. Там ме взеха на проби. Ама чакай вече, мога да ни кажеш истината. Ел Пао, ама вече трябва да кажеш дали си истински футболист, брат. А. Кажи, братле, какъв си ти? По принцип съм бензинджия. Добре, принципно правиш битки в ТикТок, аз съм те виждал. Обаче главно не се занимавам само с това. Добре, успех ти пожелаваме, благодарим ти. Номер 2, ти на колко години си по принцип? На 15. Аз ви казах, че няма, не му е чисто. Помничек, да. Няма как да е 17. И затова са бързам за училище, принцип. Аре, тръгвай за училище, братле. Номер 1. Не, това е пълна измишлотина, да. Кажи честно, добре. Между другото, до момента, в който не пипна топката, всичко беше окей. Да. Когато с какво се занимаваш, брат? Ай ти. А що носи шапка сега? Не знам, по-комфортно ми е. А откъде си запознат с белайците? Не знам, те ми харесаха, просто научих за тях. А иначе крилото го познах, че е крило, нали? Да. Никога не съм се смял толкова на епизод. Най-вече благодарим на Андон, който със сигурност много допринесе за това нещо. И благодарим на всички за това, че участва. Който бърза за училище да тръгва, който бърза за фризьор да тръгва. Това беше всичко. Благодарим ви и чао!